Поех отговорността за съставяне на редовно правителство с пълната убеденост, че е необходимо бързо преодоляване на общественото разделение, възстановяване на диалога между партиите, прекратяване на политическата криза и избягване на каскадата от предсрочни избори. Възстановяването на доверието в институциите, постигането на обществен консенсус за провеждане на правосъдна реформа и ефективно противодействие на корупцията. Заявяваме ясна европейска и евроатлантическа насоченост на външната политика и на политиката за сигурност и отбрана, ефективно противодействие на всички форми на хибридна пропаганда и дезинформация. Поставяме нуждите на всеки български граждани като приоритет за всички институции. Готови сме да реализираме целенасочено публични инвестиции в ключови сектори за цялото общество, каквито са образование, здравеопазване, социална защита. Наред с това ще предложим бързи и ефективни антикризисни мерки, които да преодолеят предизвикателствата на икономическата криза, инфлацията и спада на икономически растеж, постигане на фискална устойчивост. Готови сме да създадем условия за разгръщане на икономическия, иновационен и научен потенциал на нацията и да продължим развитието на електронното управление и услуги. Правителството ще следва следните приоритети. Първо, разработване на закон за държавния бюджет за 2023 година съдържат пакет от антикризисни мерки за ограничаване на инфлацията, за стимулиране на икономическия растеж и за стабилизиране на публичните финанси. Второ, постигане на политически и обществен консенсус за конституционни и законодателни промени в областта на правосъдието, противодействие на корупцията и повишаване сигурността на гражданите. Трето, провеждане на ключови реформи, включително чрез плана за възстановяване и устойчивост. Четвърто, полагане на активни политически и дипломатически усилия за приемане на България в Шенгенското пространство. Пето, мобилизиране и ангажиране на целия национален потенциал, подготовка на бизнеса, банковия сектор и гражданите за присъединяване на България към еврозоната през 2024 година. Своевременно присъединяване на България към ОИСР. Постигане на енергийна независимост, включително чрез продължаване на усилията за осигуряване на реална диверсификация на източните за доставка. Седмо, увеличаване на националните отбранителни способности в рамките на колективната отбрана на НАТО, ускорена модернизация на въоръжените сили и повишаване на средата на военнослужащите, на живот на военнослужащите. България трябва да излезе час по-скоро от безвремието и спиралата на избори. Вниманието, енергията, времето и усилията на българските граждани трябва да бъдат насочени към постигане на общо национални цели, които гарантират сигурност, демокрация и просперитет. Предлагам следната структура на Министерски съвет. Министър-председател, заместник министър-председател по управление на средствата от Европейски съюз, заместник министър-председател по обществен ред и сигурност и министър на правосъдието, заместник министър-председател по климатичните политики и министър на околната среда и водите. Министър на финансите, министър на вътрешните работи, министър на отбраната, министър на външните работи, министър на икономиката и индустрията, министър на регионалното развитие и благоустройството, министър на транспорта и съобщенията, министър на труда и социалните политики, министър на здравеопазването, министър на образованието и науката, министър на културата, министър на земеделието, храните и горите, министър на иновациите и растежа, министър на електронното управление, министър на енергетиката, министър на туризма, министър на младежта и спорта. Предлагам следния състав на Министерски съвет. Малина Крумова, заместник министър-председател по управление на средствата от Европейски съюз. Миглена Тачева, заместник министър-председател по обществен ред, сигурност и министър на правосъдието. Миглена Покчиева, заместник министър-председател по климатичните политики и министър на околната среда и водите. Маринела Петрова, министър на финансите. Благородна Макева, министър на вътрешните работи. Атанас Запрянов, министър на отбраната. Драгомир Заков, министър на външните работи. Мартин Дановски, министър на икономиката и индустрията. Добромир Симичиев, министър на регионалното развитие и благоустройството. Прошко Прошков, министър на съобщенията и транспорта. Сабина Събева, министър на труда и социалната политика. Благомир Здравков, министър на здравеопазването. Славчо Томов, министър на образованието и науката. Ириней Константинов, министър на културата. Васил Грудев, министър на земеделието, храните и горите. Милена Стойчев, министър на иновациите и растежа. Касимир Симонски, министър на електронното управление.
Николай Павлов, министър на енергетиката, Мартин Захариев, министър на туризма, Борил Кръстев, министър на спорта. Уважаеми дами и господа, България днес е не просто на кръстопът, а пред пропаст. И по кой път ще поеме днес, зависи от нас, тук и сега, от вас, в тази зала. Дали ще поемем по пътя на отговорността, разума и волята за преодоляване на надвисналата катастрофа чрез общи усилия, или ще останем затворен в лоното на популизма, конфронтацията и тясно партийния интерес. Тук беше и моята роля. Моето желание бе да се откъснем от тясно партийното, от конфронтацията, да се премине към експертното, прагматичното, професионалното. Такъв е и кабинета, който ви представих. От хора, които са професионалисти, без ярка партийна отсветка, с опит във всички нива на администрацията, готови да заработят ефективно и пълноценно още от първия ден. България има нужда от такова работещо правителство. България има нужда от работещ парламент. Това е най-сигурната антикризисна мярка, това е най-сигурната антиинфлационна стъпка, това е единственият начин да продължим по пътя към Шенген и еврозоната, това е единственият начин България да остане пълноценен и достоен член на европейското семейство. Твърденията за голям шанс за съставяне на правителство със следващ мандат са подвеждащи и спекулативни. Най-голям шанс имаме днес, тук и сега. И ако го пропуснем, ще останем в ръцете на случайността и задкулисните уговорки. Оставаме в ръцете на посветената на предизборна риторика 23-та година. Избори, след избори, след избори. Накратко, вместо през 23-та година да се борим с дълговата икономическа криза, с икономическата рецесия, с кризата в сигурността, както национална, така и международна, с кризата на ценностите и дори с кризата на геополитическата ориентация, с кризата на болезнената конфронтация и противоборство в обществото, ние ще се хвърлим в пропастта на поредица от изварени парламентарни избори. Това ли искаме за България? Това ли искаме за децата си? И в завършък, съзнавайки колко сложна е политическата ситуация, колко натрупано разделение през последните години има, ще се опитам с следващата притча да отворя една врата към помирение и път към разума. Две жени твърдели, че са майки на едно дете. И двете твърдели, не можело да се намери доказателство, кое от двете е майка на това дете. Отишли при цар Соломон, който когато ги изслушал, също не успял да намери доказателство, коя е истинската майка. Тогава той казал, нека да го разсечем на две, така всяка ще получи по една половина. Тогава истинската майка казва, не, дайте го на другата жена. Обръщам се към всеки един от вас по-отделно. Нека любовта към България днес наделее, нека запазим родината си, нека заедно преодолеем бедата, в която сме изпаднали, и нека тази любов, която всеки от нас би трябвало да тъй вътре в себе си, наделее на чисто егоистичното. Благодаря ви за вниманието, да живее България! Благодаря ви! Благодаря ви, професор!